проверил за следните температури зад маркета. Както виждате, може да видите самия сняг как се движи вятър, ако се вижда на камерата. Днес най-високата температура днес ще бъде минус 1 градус, като в момента е минус 4. Наистина, следващите дни ще бъдат ужасно студени и искам също да кажа, че най-накрая победихме една велика война. Войната за Тиншоп. Тази война беше победена с трудни игрови битки. Нека питаме някой гражданин на Охрид какво мисли за положението днес. Положението днес, според мен, е прекалено студено. Най-високата температура е пак прекалено малка и даже снежни топки не може да си правим. Да, прав сега. Какво мислите за войната с Тиншоп и нейния край? Доволен съм, че най-накрая приключи този магазин Тиншоп, защото продаваше големи глупости на големи цени. Така е просто. Пълни корумпа. Добре, че тази кавга свърши и довиждане Охрид Нюс. До нови срещи. Нямаме пауза в баните, бе. Neki дрипи, виж. Какво яко случи се. Новия дрип на Нико, бе. О, нови обувки, иска. Похапа. Няма, това е. Малко и вече даже няма нищо. Ето ни пак тук Охрид Нюс. За те марките се развихва, ако виждате тя дрифт и е уникално се. И е на нашите години. Днес сме дошли да ви кажем някои новини за нова терористическа група, която се издига зад ъгъла. Нейното име според нашите информатори е ОТА. Тези терористи в момента тероризират едно момиче на име Анджелина Парлати. Това не мускне. Едно момиче Анджелина Парлати бива такова на тези терористи и искаме да направим нещо с това. Съберете да ги унищожим тези копалета. Също, което разбрахме, че Тиншоп следващото лято ще има апгрейд. Ще има нов физически магазин някъде в София и войната вероятно ще продължи оттам. Но сега ще бъде онлайн, но така имам един от робовете на Тиншоп ни каза така, че скоро ще ни се стържни всичко и Тиншоп ще дойде още по-силен от всякога. С подгответе, довиждане, Охрид Нюс.